Като източник бе посочено едно от предприятията в града, за което Ибрям каза, че на 9 май от екоинспекцията в Русе е издадена заповед за пломбиране на вентилационните отвори, тъй наречените жалузи, в производствените помещения на фирмата. Компанията обжалвала това решение на РИОСВ, но на 16 май административният съд отхвърлил молбата им. Заповедта е в сила до организиране пречистването и изпускането на емисиите вредни вещества в атмосферата. Причина за издаване на разпореждането са многобройните жалби на граждани и регистрираните замърсявания на въздуха в жилищните квартали в резултат на изпускане на емисиите. Дълът Ибрям уточни, че дружеството е задължено всички емисии на вредни вещества да се изпускат организирано в атмосферата чрез изпускащите устройства. Според директора на РИОСВ, промените, свързани с монтажа на тъй наречените вентилационни отвори, са извършени без необходимите съгласувания с инспекцията, което е в противоречие с директивите на Европейския съюз. От момента на влизането на заповедта в сила и затварянето на жалузите в инспекцията не са постъпвали сигнали и оплаквания за замърсявания на въздуха, каза още господин Ибрям.